Нека разгледаме 3 метода, които използвам с хора, които искат да свалят излишните мазнини, които ще ви помогнат да намалите глада и да сваляте килограми по-бързо. А след това ще ви предоставя един план за хранене, в който ще събера всичко това. Първата промяна, която искате да направите, е да се придържате към непреработените храни. Непреработените храни, като овес и пълнозърнен хляб, за разлика от техните преработени аналози, като зърнен закуска и бял хляб, които са с много по-ниско количество хранителни вещества и фибри, не само че имат повече хранителни вещества, ни държат се за по-дълго време, но имат и още една уникална полза, свързана с нещо наричано термичен ефект на храната, което е количество калории, което тялото ни изразходва, за да абсорбира храната, която сме приели. Въпреки че термичният ефект варира и започва от около 10%, като за сравнение ще ви кажа, че змиите, след като се нахранят, имат термичен ефект от около над 600%. Естествено при хората този процент е малко по-скромен, но при един активно трениращ човек този процент може да достигне до 25%, като зависимост от процента подкожни мазнини, чувствителността към въглехидрати и храните, които приемаме. Ето защо, когато приемаме непреработени храни, разликата, която може да направим, е около 15%. В едно проучване, например, сравняват калориите, необходими за храносмилането и метаболизирането на два минимално обработени сандвича, състоящи се от пълнозърнен хляб и истинско сирене чедър, с два силно преработени сандвича, които вместо това се състоят от бял хляб и топено сирене. Въпреки че двете ястия се състоят от почти едно и също количество общи калории и протеин, по-преработеният сандвич има 50% по-нисък термичен ефект. В резултат на това организмът изгаря значително по-малко калории, докато ги усвоява, отколкото при пълнозърнестите сандвичи. Подобно на това, при 6-седмично произволно подбрано контролирано проучване, участниците са се придържали към диета, състояща се от по-малко преработени пълнозърнести храни, като овес, кафяв ориз и пълнозърнен хляб, в сравнение с равностойна по калории и макронутриенти диета, състояща се от по-малко преработени рафинирани зърнени храни, като зърнена закуска, бял ориз и бял хляб. Установени, че групата, която се е придържала към пълнозърнести храни, е изгаряла средно около 100 калории на ден повече само от храносмилането и метаболизирането на храната, отколкото групата на преработените храни. И за да си направим равносметка, един човек, избягвайки 1 км, изразходва около 200 калории. 200 калории само от това да смените преработени с непреработени храни. Не знам за вас, но аз бих се замислил. Ако пресметнем тези 200 калории за 3 месеца, само с тази промяна, това ще ни даде разлика от 18 000 калории. 18 000 калории в килограм телесно тегло са около 2,5 допълнително изгорени килограма. И да, въпреки че енергоразходът сам по себе си е най-важното нещо, правейки тези промени в диетата си, ние може да си подпомогнем с още допълнително около 15% енергоразход, като просто заменим няколко храни. Вторият метод е това как ще разпределите храненето си през деня. Защото отново, макар че калорийният прием е най-важното нещо, оказва се, че времето на хранене определя много по-голям процент от това, което си мислим всъщност. Защото спадът на термичния ефект е пряко повлиян от инсулиновата ни чувствителност, като когато се храните в неопределено време, метаболизмът ви не се увеличава толкова колкото трябва по време на смилането на храната. В едно проучване термичният ефект на храната намалява с почти 50% по време на двуседмичен преход от редовно към нередовно хранене. Това означава, че ако обикновено имате термичен ефект на храната от около 25%, ако не се храните редовно или в едни и същи часове, този процент ще спадне до 12,5%. Моят личен съвет е да извадите календара си, да намерите кога за вас ще е най-удобно да включите 3 или 4 хранения на ден, да ги фиксирате, за да сте сигурни, че имате отделено време, през което може да седнете и да приемете храната, която сте си приготвили. И да допълня следващия път, когато някой ми предложи бомбонка, аз лично бих се замислил дали няма да я оставя за едно от основните ми хранения. И последният, но не по-важен съвет, който ще ви дам, е да обърнете внимание на фактора на ситостта. Фактора на ситост, което се изразява в това не само да приемате непреработени храни, но да включите в диетата си и такива храни, които са силно засищащи и ще намалят до минимум апетита ви, който се изразява в това не само да избирате непреработени храни, но и да включите такива храни, които да ви засищат максимално за количеството калории, което съдържат. И за да разберете и оцените кои храни ви засищат най-много, ето основните 6 фактора, които правят една храна засищаща спрямо калориите, които има.
Първият е обема на храната. Едно изследване на надуването на балон с цел намаляване на глада показва, че обем между 4 и 800 мл може да намали глада както при затлъстели, така и при слаби хора. Обема на храна оказва по-голямо влияние върху чувството за ситост, отколкото енергийното й съдържание, тъй като по-нискокалоричните храни с по-голям обем, като картофите, са по-засищащи от по-висококалоричните храни, като хляба и ориза. Течностите, особено водата и храните с по-високо съдържание на вода, като плодовете и зеленчуците, са много по-ефективни за увеличаване на чувството на ситост. Точно затова преработените храни са много по-малко засищащи, тъй като са с намален обем на вода. Но калориите от течности, като фрапета, сокове и безалкохолни напитки с захар, не увеличават ситостта, така че трябва да ги сведем до минимум по време на диета. Втория фактор за ситост при храните е съдържанието им на протеин. Въпреки че протеина няма директно влияние върху хормоните като GLP-1 или GIP или потискане на хормона на глада грелин, който варира според телесен състав и тип на хранене, все пак организмът ни дава приоритет на приема на протеин поради съществената му роля в организма. За разлика от въглехидратите и мазнините, белтъчините не могат да се съхраняват ефективно в тялото, така че то се стреми да ни държи гладни, докато ни задоволим тези нужди. Точно това обяснява лесното прияждане с ниско протеинови храни, като чипсове, снаксове и всичките им подобни, тъй като сигналите за глад спират тогава, когато набавим протеина си от тези храни. Друго важно е, че след като задоволим тези нужди, които са около 1,6 грама на килограм при трениращи, няма допълнителна полза от приемането на повече протеини. Дори обратното, ако системно прияждаме с протеин във времето, тялото ни привиква и спира да намаля сигналите за глад. Следващото, на което трябва да обърнем внимание, са мазнините и въглехидратите. Общо прието схващане е, че въглехидратите са много по-засищащи от мазнините. Това обикновено се прави, понеже хората сравняват мазнините с храни, които са високо преработени или масла и така нататък. Да, ако сравняваме с тези храни, въглехидрати ще бъдат много по-засищащи, но ако приравним към непреработени храни, като авокадо или ядки, и сравним с такива като оризовки въглехидратите, в това отношение те са с една и съща ситост. Друго важно, което трябва да се отбележи, че самите мазнини варират помежду си в това колко засищащи са те. Например, средноверижните триглицериди, като кокосовото масло, са много по-засищащи от дълговерижните триглицериди. И друго, полиненаситените мазнини, сравнени с мононенаситените мазнини, също са много по-засищащи. Но по темата с мазнините ще направим отделно видео. Друго нещо важно, което също трябва да се отбележи, че има разлика между мъжете и жените в това колко ни засищат мазнините. Обикновено се показва, че жените са много по-предразположени към това да усещат по-голяма ситост, приемайки мазнини. Затова моят личен съвет е мъжете да придържат диетата си с около 30% от калориите си в мазнини, а жените около 40%. Следващото нещо, което ни носи огромна ситост, са фибрите. Уникалното при тях е, че те са с под 2 калории за грам, което ги прави най-ниският, ако може да ги отделим като отделен макронутриент. Друго тяхно предимство е, че те забавят преминаването на храната през стомаха и червата, като удължават усещането за ситост. И третото предимство е това, че те придават твърдост на храните, т.е. ние трябва много по-продължително да ги дъвчим, което само по себе си увеличава сигналите за ситост. Друго нещо допълнително, което подпомага тези сигнали, е това, че фибрите подпомагат формирането на късоверижни масни киселини в дебелото черво, които масни киселини се абсорбират от мозъка, което допълнително увеличава тези сигнали. Изследванията показват, че само 14 грама фибри са достатъчни да намалят ad libitum или авторегулиращите сигнали за глад с над 10%, като ефекта спада според процента подкожни мазнини, т.е. хора, които са с наднормено тегло, са доста по-облагодетелствани да приемат повече фибри, отколкото хора, които са така в състезателна форма. Като най-важното, което трябва да запомните е, че оптималният дневен прием на фибри при мъжете е 38 грама, а при жените 25. Следващото нещо, на което трябва да обърнем внимание, е вискозитета на храните. От техническа гледна точка вискозитета означава устойчивост на деформация, дължаща се на вътрешно триене. Казано по-просто, вискозитет е като дебелина и плътност. За пример, знаете как киселото мляко, когато е с по-висок процент, обръщайки го, то не се свлича.
Това е точно поради по-високия му вискозитет. Точно за това храните с по-твърда форма са доста по-засищащи от техните течни аналози. За пример, ябълките са доста по-засищащи от ябълковия сок. Точно за това трябва да запомните, че течните храни с калории са враг номер едно на хората, които искат да свалят излишните килограми. И последният фактор, който много хора надценяват, е гликемичният индекс на храните. Противно на общо приетите схващания, гликемичният индекс не отдава голямо значение на усещането за ситост. Мета-анализ, сравняващ закуска с висок и нисък гликемичен индекс, не показва разлика в последващия енергиен прием. Макар че храните с по-нисък гликемичен индекс може да изглеждат по-засищащи, това по-скоро се дължи на по-ниската им енергийна плътност, по-високото съдържание на фибри и по-ниската им вкусова стойност, а не самият гликемичен индекс. Например, храна с по-висок гликемичен индекс може да е по-малко засищаща, защото активира мозъчните центрове за награждаване повече, което кара хората да ядат просто защото е по-вкусна, а не заради ефекта и върху кръвната захар. Освен това, схващането, че нивата на кръвната захар влияят върху апетита, е мит. Изследвания, при които глюкоза се инжектира интравенозно, без човека да знае, не показва промяна в глада, само в случаите на екстремна хипогликемия, което е ниски нива на кръвна захар, апетитът се увеличава, но това обикновено се случва само при хора, които са диабетици. И сега, за да обобщя всичко това, което казахме, ще ви дам един примерен хранителен план, с който да се ориентирате за това как да свалите излишните килограми. И така, нека вземе един човек, който поддържа на 3000 калории и в случай иска да сваля килограми и затова е избрал да бъде на 2100 калории. Ако разделим това в 3 хранения, той ще трябва да приема по 700 калории на хранене, за да изгори излишните мазнини. И така, разделяйки в 3 хранения, първо за закуска. Какво правят повечето хора? Излизат навън бързината, нямат време и първото нещо, което правят е какво? Да се вземат баничка. Сега, тази баничка може много по-лесно да се замени, като предишния ден сме напазарували за цялата седмица и сме си приготвили закуска, за да може бързайки и излизайки към работа да имаме нещо, което да хапнем. В случая, това, което аз препоръчвам, е за първо хранене да се вземете, има скирчета, има протеин на прах. Комбинирайки го с плод, имате вече една добра основа от протеин, който говорихме, че увеличава тези нива на ситост, и от плод, ето, нещо с висок вискозитет, с много фибри и много вода, което ни държи сити за по-дълго време. Добавяйки към него евентуално в бързината и половин авокадо, за да набавим и допълнителните мазнини, които са ни нужни. Много лесно ще набавим тези 700 калории с обем от храна, който ще ни презадоволи. И така, ако вземем един скир, който е около 400 грама и има около 250 калории, да кажем. След това вземем ябълки, да кажем 2 ябълки от 400 грама, които са 200 калории. Имаме 450 и ни остават още 250 калории, да кажем едно цяло авокадо, което всъщност е много. Имаме ето остатъка от тези 250 калории, като самото авокадо е около 200 грама. И тук имаме 1 кг храна за 700 калории. Така, преминавайки към следващото хранене след обедното, където аз препоръчвам е второ и трето хранене, винаги да ги имате подготвени. Прибирате се днес, готвите си вечеря, готвите в двойна порция, за да може на следващия ден да имате какво да носите на обяд на работа. И така от предишния ден да кажем, че сме се изготвили и сега имаме нещо, което да хапнем. Сме си правили пилешко с картофи. И вземем 200 грама пилешко. Което е около 230 калории. Картофи, които да кажем да се вместим в едни 370 калории, за да ни останат малко за мазнини, ще бъдат около 600 грама за тези 370 калории. И дори върху тях може да се добавим за малко вкус и малко, нали, да кажем, шарлан, от около 10 на 15 грама, за да си добавим остатъка от тези калории. И така отново в едно хранене от над 800 калории влизаме в тези 700. Нещо, което трябва да запомните, е, че ако храненето ви минава повече от 100 калории за 100 грама, значи нещо не е наред. И така,
отново връщайки се на трето хранене, тук винаги съветвам да се готви в двойна порция, за да може на следващия ден да имаме второ хранене. Като ето тези 700 калории, имаме риба, пастърва да кажем, отново около 200 грама, която е около 250 калории, в комбинация с една по-голяма салата от, да кажем, зели и моркови. Които са с много ниско съотношение на калориите и може да си позволим да направим една обилна салата от около 600 грама, която има едва около 120 до 150 калории. И тук преди мазнината сме на хранене, което е 800 грама за 370 калории. И добавим малко зехтин към салатата, отново около, да кажем, ето 15 грама, дори което е много, от около 130 калории. Тук сме на 500 калории. И тук вече имаме 200 калории, в които може да си позволим в края на деня да се угодим с нещо сладко или нещо, което на нас не харесва. И така, влизайки в тези 2100 калории, изработвайки един план ясен и вписвайки отново и в календара, където споменахме по-рано, кога точно ще приемем тези хранения, ние вече преминаваме към следващия ден, без да сме несигурни в това, кога и дали ще можем да си набавим нужните калории и протеин. Надявам се, че това ще ви помогне малко по-ясно да структурирате храненето си, като основното, което трябва да запомните е, че първото нещо, към което се стремим, е калориен дефицит. И вече, използвайки съветите, които ви дадох в това видео, се стремим този калориен дефицит да го постигнем с максимално голямо количество обем храна за максимално малко калории, които да ни държат сити, за да не усещаме глад по време на дефицита. Така че експериментирайте с диетата си и ако имате нужда от помощ, искате да спестите главоболия, време и усилия в планиране и структуриране на диетата, може да цъкнете на линка под видеото, да се свържете с мен и заедно да изградим този план.